Найдо Мюзик. Найдо Мюзик. Найдо Мюзик. Найдо Мюзик.
Заповядайте. Така добре ли е? Удобно ли вече? Пастор Люба, ако обича, заповядайте. Здравейте и слава на Бога на всички. За мен е чест днес да присъствам на това така прекрасно събитие. И искам тази вечер да кажа, че се чувствам привилегирован да бъда тук. И да бъда точно тук и да споделя така едно благословение за теб. Което вярвам, че това е важно за всички нас. В числа 6 глава се казва: Господ да те благослови и да те опази. Господ да осияе с лицето си над тебе и да окаже милост. Господ издигне лицето си над тебе и да ти даде мир. Това е посланието, което отправям към теб и това е молитва към от Бога, т.е. на еврейския народ към Бога. И днес аз това го изповядвам върху твоя живот, върху живота на твоето семейство. И ти желая дълголетие, изпълнено с много радост, щастие, веселие и все повече и повече такива хубави моменти. С теб, с семейството ти и разбира се с роднините, което също е много важно. А също така аз и моята съпруга те благославяме изобилно и казваме, че те обичаме. Че те обичаме и да почитаме, много да почитаме и затова сме тук. Оставихме много ангажименти и казахме, те ще почакат. Просто трябва да сме тук, за да се молим и да те благословим. И затова нека всички да се молим за нашата прекрасна сестра и да протегнем ръка към нея. Някой казва, ма как и аз ли да протегне ръка? Трябва да протегни, ако ти наистина уважаваш и протегни ръка и я благословим. Боже, в името на Исус, ние ти благодарим за този прекрасен ден и за този прекрасен миг и момент. Благодаря ти, Господи Боже, за нашата прекрасна сестра, защото, Господи, знам, че ти гледаш над нея като с очите на баща и че твоето сърце винаги е отворено за нея и ти винаги показваш благост, милост и благодействие в нейния живот. Боже, ние днес издигаме пред теб и казваме, Боже, благослови я. Изобилно, както прочетохме, Господи Боже, в числа 6, нека лицето ти да осияе над нея, Господи, и нека ръцете ти, десницата ти никога да се не отделя от нея и от нейния дом. Боже, насилите ти толкова много обещания имаш в Словото и аз вярвам, че нито едно от тези обещания няма да паднат преди да дойдат върху нея и да я благословят. Боже, насилете, ние изговаряме Второзаконие 28 глава от 1 до 14 стих, защото ти каза, Господи, че винаги ще бъде благословена при излизането и влизането си. Ще бъде благословена, Господи, във всяко дело, което тя ще извърши с ръцете си. Където ще стъпи, това място ще бъде завладяно. Ти каза, Боже, насилете, че очите ти ще бдат на твоя народ. И ние те молим, очите ти да бдат на Маргар. Боже, молим те. Наистина, твоята благост и милост да я седат през всичките дни на нейния земен живот. Боже, насилите, ние се радваме за нея. Ние казваме, Боже, че ти също се радваш, защото няма значение какви сме по народност или какви сме по цвят, ние сме синове и дъщери, тя и дъщеря. И знам, ти като баща се радваш днес за нея. Затова в името на Исус ние благославяме. Боже, молим да освети живота и пътя в бъдеще, Господи Боже. Където и да върви, където да стъпи, каквото и да желая да прави, молим те в името на Исус, нека врати да бъдат отворени. Боже, нека сърца да бъдат докоснати. Боже, нека с усмивката си да привлича народи при себе си, Господи Боже. А и също така те моля, вложи в слово в нейното сърце. И нека когато тя върви в светлината, нека Боже, словото излиза от нея. Светлината излиза. И нека народи да се покаяват и да дойдат пред тебе. Боже, издигаме пред теб и казва, Боже, нека твоите ангели херовими да бъдат и я пазят през всичките дни на нейния земен живот. И всички ние в тази зала се съгласяваме и казваме, амин, да бъде Господи. Амин. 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 Амин.
моите мъже, да ме почитай, да ми направиш такава хубава молитва. Благодаря на моето семейство, на моите деца. Много ви обичам всичките. Благодаря на своите близки, на моите сестри. Благодаря. Много ги обичам. Благодаря на брат ми. Къде е брат ми? Духа зов. Да, брат ми, жив и здрав. Аз и много те обичам. Благодаря на всички, че сте тук на това място да споделите радостта. Благодаря на Господ, че не всеки има привилегията да празнува 50 години. И ето аз съм тук с вас. Днеска навършвам 50 години. И това е нещо много специално за всеки един човек. Благодаря на Бога, че имаме половин век да живеем с Него. И благодарим за всичко, което направи за мен и за семейството ми. За Ани, за Криси, благодаря за Алекс и за Жоро, за моето семейство. Благодаря на всички. Така, има ли още някое желание да благослови рожденичката, нещо да каже? Сега е момента. Окей. Дай нещата да всички приятели, роднини, заповядайте тук да се хванете всички на хорото.
изчака тя да си уважи гостите първо. Сега мораме всички приятели и родини да заповядаме хорото, айде! Так, ти-по-так, ти-по-так, ти-так, ти-по-так, ти-так, ти-так, ти-по-так, ти-так, ти-по-так, ти-так, ти-по-так, ти-так. Изурна баша лела, мировника келела. Так, ти-по-так, ти-так, ти-по-так, ти-так, ти-по-так, ти-так. Ой, си пармонимо, куме си е трета класа. Так, ти-по-так. Цялото прекрасно семейство и за всички гости. Само за мама Марга. Так ти по-такти, так ти по-такти, так ти по-такти, за мать, за мать. Так ти по-такти, так ти по-такти. Продължаваме с хората. И позорите са останали само за едната се последна майка за Майя. И за всички гости, и за цялото прекрасно съвместно. Айде! Аха! Nice to meet you.
Pozdrav za četom usvecano od Van Galex. Za najgодината юбилярка нека бъде живи и здрава, за нейното прекрасно семейство, за всички гости.
цяло, аз съм свичката за най-красивата юбинарка. Нека бъде жив и здрава и за нейното прекрасно семейство. Айде, е самите!
te ino mome kate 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 ino mome kate kate ino kate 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 ino mome kate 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 ino mome kate kate много специално от юбилярката за нейната сестричка, за най-хубавата, нека бъде живи и здрава! Това да звучат много специално от Ружен. За юбилярката нека бъде живи и здрава, за нейното прекрасно семейство. Хайде по желание албанско колеги. Thank you.
Чингар Хароса на Батесния Хост.
Уморава се сестричката да заповяда Нелия само за една снимка.
дайте ми значи. Искам един хубав кьопчек, брат ми, за най-готината юбилярка. Само за шефката, за маги,
за битулетката от Емо. Сезонът си има, така е брати. Видео ли има нещо да ви дадете?
За най-красивата юбилярка не мога да живи сама. И така на 100 годишната, а ми най-може. Вече пак да очеки. Вижте.
Thank you.
на всички танцуващи. И станцуваш с нашата красива рожденичка. Поздравям се от името на Димитър да поздравим нашата красива рожденичка. Ви пожелаваме много здраве, щастие и бъдни мечти. Колега, смеяме, не се спирай, света си за двама. Може ли да изпеме специални поздрави от Димитър за нашата красива рожденичка, като ви пожелаваме много здраве, щастие и много сбъдните вещи от Димитър и от цялата компания на здраве, на здраве. На здраве, брат. Не се спирай, когато умират се си. Не заспива, светът не забава. Уморен той безсънно, за теб ще следи. Даже мен да ме няма. Не сънувай прегръдките, лежи на друг. Не сънувай, света те забава. Ще те сгрее морето на топлия юг. Даже мен да ме няма. Даже мен да ме няма, любеви си. Потърси любовта ми, сърче пролете се. Потърси ме, потърси ме. Даже мен да ме няма, любеви си. Потърси любовта, сърче пролете се. Потърси ме, да ме имаме. И как поздравите за само Димитър, за най-красивата рожденичка, за нейното прекрасно семейство, за всички гости. На здраве, на здраве на всички. Али ще пускаме малко хуи, бързи парчета, малко кючеси, песни, ще миксираме, защото по принцип аз съм тук за около 40 минутки, 1 час и ще бягам на другото участие. Така че искам да се забавляваме
на 1000%, не на 100. Пускам малко хуи ключици и ставете на дансинга. Ще пускам и песни хубави, чалги, малги и така. Ставете на дансинга. За цялата година и прекрасна фамилия, живи, здрави, приятели и скърване! Ставайте малко на дансите, фамилията! Айде, Яша! Хо! Се! Наша Яша!
Радио Сезон. Хайде се ви новичката! Хайде!
Хайде с виновницката! Защо? Yeah!
всичката. Спокойно. Остави на мен, аз пилотирам. Аз карам в момента. Ти си кутик. Спокойно. Айде! Боса не е лъв. Наше памилянки. Айде си виновничката. Ой си гармони. Айде Яшо. За всички гости! Дърша! Ай, дай, дай, дай!
Thank you.
Поздравите звучат много специално за най-красивата юбилярка за Лаги, с
най-добри му желания да бъде жив и здрава, много много щастлива, все така весела, ми дай Боже! Честит рожден ден, честни бъргатую, милионерка Фебра и всички екси. Happy birthday, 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 happy. Почваме с подаръците от най-щастливия син. Една златна гривничка за най-щастливата любинарка. Нека бъде жива и здрава! От най-щастливия син за неговата майка за рожденищата 25 грама. Златна гривничка, още рима, окей. Само за маги. Продължаваме с другия джоб, казва маги, дръж се. Още подаръци. Два броя златни обици за юбилярката и един златен пръстен. Със здраве да си ги носиш, майче! Продължаваме! Билетите за концерта на Тони Стораро. А то да кипа, макай си бе брата, здраве като имате. Значи за цялото семейство има билети, казва. Браво, брат, и жив и здрав да си. За Криси, за най-оборотното момче. Браво е, Криси! Продължаваме, още има. Чакай малко, още. Грешаме, Криси! Златна гривничка и златни обици, два броя и билетите, билети за концерта на Тони Стораро, само от Криси, от най-щастливия син за най-красивата битуретка за маги. Кой казва? Искам да умемо да свириш. Айде сега, Криси, ти си ва. Направете ме. Криси, ти си
нашата гримничка. Три сега мост, златата гримничка, само за най-щастливата майка от най-щастливата дъщеричка. Продължаваме с адвоката. Така ли от тебе? Окей. Хиляда лева за юбилярката от адвоката. Грашаче маги! Своята майка, нека бъде живи и здраве, един хубав ключе, брат ви! Може ли? Хайде! Само за Криси! Сега решава някакво! Сега! Продължаваме с това да насисте. Значи подарък от брат Янко, няколко броя. Не, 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 не. От сестричките и от брата, значи. Златни педарки. Брат Йосиф и пари за оркестъра. Няколко броя пленари момчета от най-щастливите сестри и от братчето двата Янко. Синджир от златни пендари, брат Йосиф и една златна гривничка. И още много награди. И още много награди, ма казвам. И на сама вите! Соло, соло! На вашето делищо! Била съм много послушна за това, получих много награди. И на сама! Thank you.
Сега ти правим с подарък. Значи подаръкът юбилярката за семейството казва, за семейството, за вълците, твърни ми здрави, за сестричките, за брата, за бабяко, за племеничките, племеничките. И ви благодарим много и аплодисменти. Бог да ги благослови. Една, значи почивка в Анталия. За цялото семейство. Цели 7 дена в Анталия. Яшаче маги! Продължаваме. Подаряват малко пари за Турция, казва 20 лева за оркестъра. Честит рожден ден, колеги. Честит рожден ден. Хепи бъдето уйду. Милионерка Февра и всички екстри. Хепи бъде, ръгда на китар, ръгда на китар. Хепи бъде, само за маги, само за маги. Хепи бъде, ръгда на китар, ръгда на китар. Хепи бъде, ръгда на китар, ръгда на китар. Yeah.
Да,
помоляваме всички гости да се седнат по местата. Рушеничката ще минава за поздрави. Ne,
вече не си узимане. Само зрачна, прекрасна, жениче, зеленото, скъпоценно семейство с всички гости. На здраве! Значи 26 май, ресторант Варна плажа, всички сте поканили да присъствате на Витуренския вал, на техния скъпоцинен син на Коцето. Айде, Шериф Конович, сине! Айде! Царица, ты калия, камень, горе, вода, курба.
Пасхо, целия ден аз за мен ти си на разделичка. Всички без изключение. Особено толкова за неговото скъпоценна Леле, която казва, че ни изглежда на толкова години. Не, не казва, че е юбилярка, казва, че е абитуретка. И дай Боже, така от добра жена да ти паде като Леля ти. Амин, дай Боже! Виктор, скъпте, чеки му паде, дай поведи тезке. Който посран слотва Леля Битуретката. Thank you.
Офици специални поздрави за бъдещия ми човек и от този зелен раз е Крис. Ай, Крис, ти си! Поздравите са само за Крис и за Коце на Шиме. Thank you.
Thank you.